Здравейте, ние сме семейство Нончеви. В тази поредица ние ще ви показваме места в България, които можете да посетите, хотели, на които можете да отседнете, ресторанти, на които можете да хапнете. Ще ви взимаме с нас, ще ви информираме какво е разстоянието, как се пътува и как се стига до там. Ще пътуваме с различни автомобили и също така ще правим кратки ревюта на тях. В първия епизод ще ви покажем исторически парк и село Неофит Рилски. Поставянето на багаж в колата е последната стъпка на една обмислена, добре структурирана подготовка, защото, както се оказа по-късно, вкусното мляко с бисквитки ободри нашата прекрасна Анжела. Часът е 8:30, ние тръгваме. Разстоянието е 419 км. Пристигнахме 13:30 часа. С приповдигнато настроение в удобната прегръдка на Mercedes GLS, нашето задружно семейство не забрави и старите си привички. Вкусен круасан, ароматно кафе и зареждане с гориво. Колата в ръцете на Нончев показа своите най-добри характеристики – сигурност, удобство. Нали така, че не искам да ям хляб повече. Гладна мечка, хубава играе. Ама тя играе. То има. А? Има. Ами давай да яде. Кисело мляко с бисквитки. Така опиянени от красотата на заобикалящите ни пейзажи, ние неусетно достигнахме крайната ни точка на бутиковия хотел Ханът в село Неофит Рилски. Аре, пристигнахме. Гладни ли сте? Да. Какво правиш, бе, тати? А? Как прави колата? Усмивките и отворените сърца на домакините ни пренесоха в един различен свят на спокойствие и блаженство. Къде е Анжи? Ма това не прави аме, тати. Я се скри. Няма я, Анжи. Няма я. Няма я, Анжи. Къде е Анжи? Няма я. Ето я. Тук сега се настаняваме в стаята и имахме приятна изненада. Сега ще хапнем. A few moments later. От хотела само на 2 км се отправихме към историческия парк, най-големия и първи по рода си, културно-исторически и развлекателно-образователен парк в света. Тук влизаме от главния вход. Купихме си билети. Цената на билета за възрастни е 50 лева. Послушайте съвета ни, задължително направете това връщане във времето с екскурзовод от парка. Ако желаете екскурзовод е 30 лева. Тук може да видим реплики, които сме направили. В първия съндък виждаме златото от Варненския некропол. Това, разбира се, е малка част от него, понеже цялото е огромно. Тук вдясно имаме маската на Терес. Терес пък е владетелят, който успява да обедини няколко тракийски племена и създава Одрийското царство. Тук отгоре може да видим златния венец на Сев III и махайрата. Двата предмета са намерени в могилата Голямата косматка. Това е гробницата на Сев III. Първият период, неолита, много далечен период от историята по нашите земи. Действието тук се развива между 7 и 8 хиляди години преди Христа. Племената, населявали нашата територия, вече водят уседнал начин на живот. Изграждат подобен тип жилища, формират цяло село и живеят в общност, тъй като е лесно по този начин да се оцелее. Стените са подобни преплетени пръти, измазани с скал и глина, докато покривът е от клони и дебел слой тръстик. Като се Тракийската зона, бронзовата епоха, значи периодът тук е около 2000 години преди Христа, до ранните векове и разпада на Римската империя. Да се качим отгоре, да ви. Аз ще придържам. Айде, тръгваме, баби. А? Вие ходите. Тук периодът е 7-9 век след Христа. Официалното признаване и създаване на българската държава. Това е овчарска колиба, зад нея ето тук вдясно е талигата. Какво е талигата? Това е стара дума за каруца, тя е на колела, не се разглобява. Впряга се на коня и се предвижвали жените с малките деца. Юртата е правена по същия начин без дървения подиум. Тя се прави директно на земята. Изгражда се скелетната конструкция от мъждрян. Това е вид ясен, много гъвкаво и здраво дърво. И цялата юрта отгоре е покрита с вълнени плъсти. Анжи, какво правиш, бе, тати? Ядеш трева ли? Ага. Искаш ли да ходя? Как прави кончето? Трева ли искаш да ми дадеш? На мен ли? Дай малко трева. Благодаря ти много. Мерси. Има ли катализатор, джипа? Анжела? Анжела?
Какво има там, тати? Хубаво ли ти е? Къде е котката? Къде е котката? Има ли катализатор? Котка има. Знаеш какво прави преди малко? Къса трева оттам и да на котката трева. Ай, ставай! Че знае заради Гоша. Как прави колата? Мравка видя. Сега ще... Как прави колата? Къде е мравката, бе, тати? Чай иска да ти я... Къде е мравката, бе, тати? Тук всички коли, където им текат маслата са тук и ти виж как вървиш. Какво прави, Анжи? Я кажи на тати какво правиш. Нощувката ни струваше 155 лева, храната 140 лева, общо за 2 дни. Не го дава ли? Полицията не спи, както обичаме да се шегуваме. Нончев си отнесе глобата. Виж като тежкар слага си очилата, че проба са му взели. Отрицателна, с фишчето, щастлив. Започнахме да работим с автокъща Seven Cars. Случайно ми звъннаха да се разберем там за друга работа, която в последствие ще работим, и аз им предложих тази идея, защото аз исках да им звънна и предизвиках съдбата, те ми звъннаха. Разговора продължи около 3 минути и се разбрахме. Срещата продължи, след като се разбрахме, 3 часа долу-горе, 2 часа и половина, за което съм им благодарен за коректното отношение и доверието, което ми имат, защото тази кола в момента, която я караме, струва 160 000 лева и за мен е непосилна да си я купя, а имам възможност да я карам благодарение на това нещо, което правя. Ако мога да мотивирам някой, следвайте си мечтите и бъдете постоянни в работата и бъдете точни с хората, с които работите, затова ще успявате, ако го правите, ако следвате тези стъпки. Впечатлен съм от колата и ще ви кажа защо. Защото ние имаме първия модел на GL, това е Mercedes GLS 400. Ние имаме GL 2006 година, който е 3.2 дизел, това е 4 дизел. Ако си затворя очите, за возията почти няма разлика, но този автомобил е направо много екстрима и аз съм впечатлен от него. Супер бързо се свиква с хубавото, с новото, гори по-малко от старото и много е комфортен, наистина ви го казвам, широк и удобен. Първите модели на GLS започват да ги правят 2020, произвежда се и до ден днешен. Има няколко разновидности на двигатели. 350 дизел, 400 дизел, 450 дизел, 500, 600, 6.3 AMG и 580 бензин. Като цените варират в момента в България в сайтове за продажба на автомобили. 125 000 лева е най-евтиния, а най-скъпия вече отиваме на Maybach, който е Limited Edition, само една бройка и струва 299 000 евро без ДДС. Представете си го с ДДС, аз сигурно за цял живот работене няма да мога да изкарам толкова пари да си купя такъв автомобил. Този модел, който шофирам в момента, е дълъг 5,20, висок е 1,83 и тежи 2 тона и половина. 2 тона и половина. Че не е мое първото нещо, което не ми харесва на този джип. Второто нещо, което не ми харесва, когато настъпваме лентата, направо супер агресивно те връща в платното и това нещо, когато изпреварваш, тази екстра според мен не съм свикнал, може би, или ми е дискомфортно да я карам, но не е приятно. Писаха ми фиш, между другото, за неправилно изпреварване и сега може да ме нахраните отдолу в коментарите, но един камион карахме супер дълго време след него и на едно спускане, преди да има една отбивка, го изпреварих, не застрашаваше никой изпреварването, виждах си ги и те застанали горе. Точно за това нещо изпреварване. Пред мен имаше един друг човек, който са го спряли. Провериха ме за алкохол, всичко беше наред. Супер готин полицай беше. Знаете ли защо ви спирам? Да, естествено, за неправилно изпреварване. Той ми каза признат грях, половин грях. Така че не се правете на интересни, признавайте си вашите грешки и ми написа фиш. Иначе можеше да ми напише акт и да ми вземе точки от книжката. Аз си държа на книжката, държа си да имам точки, защото с това нещо си изкарвам хляба с книжката и ми се налага често да пътувам, както и сега. В момента тази кола я има на обява в Mobile, в Cars
и в техния си сайт на Seven Cars. Те са автомобилна компания, която се развива супер бързо и имат много хубави условия за покупка, внасят на автомобили, дават гаранция и са отворени на такива нови иновативни комбинации за работа с тях. Може да си купите кола на лизинг. Общо взето са хубави хора. Нарочно искам да работя с Seven Cars, защото собственика Християн, който е собственик и основател на Seven Cars, си допаднахме супер много. Държа да ви показвам хора, които работя с тях. И не точно за рекламата да насоча, но някакси хората да им имам доверие, които работя с тях. Защото малко или много вие, които ме гледате и които съм ви благодарен, че ме гледате, може да си купите нещо от тях и реално ако нещо ви излъжат, аз излизам некоректен. Както знаете, аз държа съм коректен пред вас. Не рекламирам казина, не рекламирам вейпове, не рекламирам алкохол, не рекламирам нищо, което не работя с него. Колкото и пари да ми дават, няма да се продам. Рекламирам само неща, които ползвам, които съм доволен от тях, които няма да се чувствам, че съм ви излъгал. Това съм аз. За екстрите за тази кола може да видите в обявата, ако имате интерес, но другите автомобили ще бъдат по-евтини, по-обикновени. Даже си мисля, имате една Toyota Avensis и аз преди много исках да си купя Toyota Avensis комби и мисля другото ни пътуване да направя Toyota Avensis, защото да е по-достъпна за вас и хората, които ме следят. По-голяма вероятност има да си търся точно такава кола и аз да ви я покажа и да я покарам да си дам моето некомпетентно мнение или компетентно, да не се прави на скромен, но реално ви казвам дали ми е удобна тази кола. Тази ми е много удобна. Даже не знам как ще оставя тази и ще си взема нашия стария и ще тръгна с късаната седалка. Но и това е живота. Днеска имаш, утре нямаш, утре си горе, в други ден долу. Така, гумите за тази кола са чисто нови и струват 2800 лева, 21 толоса и аз реално карам с абсолютно чисто нови Continental. На нашия GL гумите струват 1400 лева, 20, а тези струват 2800. Данъка е около 400 лева, където е доста добре за тази кола и за тази година кола. Въпреки че според мен на новите автомобили трябва да бъде много по-малък данъка, отколкото на старите автомобили. И другото, което е, на старите автомобили, които са на бензин, трябва да е по-малък данъка, но това нещо не се случва. Една от причините, която искам да продам моята S-класа 500-140 е заради данък. Много висок данък, близо 650 лева е данъка и аз като не я карам 2 години, аз плащам данъка само и само да не я спрат от движение. Плащам и гражданска отговорност и тя се седи в гараж. Но нищо, надявам се скоро време някой политик или някой, който мисли за автомобилите в България и за ретро коли, които имат стойност, наистина говоря, не е примерно някой Ford Transit, където пуши, където е изгнил целия, а той плаща между другото 30 лева данък. Ай, кажете ми това нормално ли? Бус Transit, който пуши и замърсява в София, примерно Mercedes Sprinter, където пушат и те плащат по 20-30 лева данък. Каското е на армеец и е оценен автомобила на 115 000 лева, стойността му. 4 вноски са по 1116 лева на вноска, някъде около 4500 лева е каското за година. Така че една Golf 5 всяка година за каско си заминава, ако карате такъв автомобил. Но хората, които има възможност да си купи такъв автомобил, 5000 лева въобще не са му проблем. Обслужване в Mercedes са 600 лева долу-горе излиза, масла и филтри, да влезете в авторизиран сервис на Mercedes, да го обслужат, въпреки че този е на 114 000 км и 800. Сега, докато се превера до София, ще го направя на 115. Минал съм около 1000 км и гори точно, сега ще ви кажа, занулих го, минах 423 км и съм заредил 41 литра дизел. Някъде, по спомен, сега не ви казвам, после ще ви приложим бележките и ще сметнем точно колко гори на 100 км. Смесено каране, нормално каране в България, не по книжка, не даване на газ, нормално каране. Даже аз не съм я изфорсирал повече от 3 малко, защото то няма смисъл. Тя колата супер много върви и си 9G Tronic, между другото е кутията, и почти не се усеща скоростта. Даже веднъж на магистралата, без да искам, дигнах около 160, после викам, какво става 160? Е така, без да давам газ и без въобще да гледам километража. И веднага намалих.
Ако трябва да се обслужва скоростната кутия пак в Мерцедес, цената е от 1200 до 1500 лева, но на тази, доколкото знам, още не е обслужвано, но не съм сигурен да не ви подведа, така че ако искате да видите колата, на 7 Seven Cars отварят нов шоурум, където е закрито хале, колите ще бъдат там подредени. Ако искате да си купувате автомобил, звънете на Seven Cars и разгледайте какви автомобили има. От момента на закупуване на този автомобил, от чисто нова покупка до сега, единствено, което е дало грешка и са го подменили, това е единия фар. Фара струва 3260 евро и е закупен чисто нов и е сменен и в момента няма никакви грешки. Трябваше ми малко време, докато изсвикна с таблото, с тъчскрина, защото идвали са при мен в сервиза нови автомобили много, но не ми се е налагало да се запознавам с тях и с техните екстри. След 600 км се наместих седалката да ми е удобно. Защото толкова много нагоре, надолу, наляво, надясно и реално, докато се намериш комфорта, нямах точно и времето, защото аз го взех, прибрахме се и супер рано тръгнахме за исторически парк. И там колко километра минахме, тръгнахме в 7 от нас и стигнахме около 1,5 там. Реално идеята ми започна на вас да ви е интересно и да може да научите нещо от мен, да ви показвам колите какви екстри имат, колко багаж събират, ако сте с дете, дали е удобно отзад. Добромира ще каже в нашия канал, другия семейство Нончеви, така че надявам се да ви е интересна тази поредица. Нещо друго, което ми хареса е големия панорамен люк, който може с едно движение да се затвори и става тъмничко. Сега ще стане. Стана тъмно и с още едно движение се отваря назад. Стана светло вече. Светят огледалата, сам се заключва, безключово палене, keyless go, масажи, обдухване, всичките копчета, както казва мой приятел, тъчскрини. Таблото има много екстри да се сменят, да се маха обортомер, да се слага разход, да се наслага навигация. Доста комфортна, пак го казвам, и удобен автомобил. И в същото време гори малко. За последно още една рекламка на нашия онлайн магазин. Сайт за автоматериали, където може да си купите коректор, бояна, спрей, лак, инструменти може да си купите и всякакви удобства за сервиза, осветления, пчелни пити, защитни средства, всичко, което ви е необходимо за един автомобил. Само искам аз там да кажа, че всеки един продукт аз го избирам от различни фирми и произвеждаме коректори и спреове ние. Така че, ако имате нужда от компресор, от чукове, от инструменти, от гайшни, от гидорета, от бормашини, моля разгледайте сайта avtononchev.bg. Благодаря ви, че останахте до края, аз се прибирам и утре отивам да връщам джипа. Верните ни домашни любимци и пазители на спокойствието на дома ни посрещнаха с радостен лай и щастливо въртене на опашките. Добро утро! Днес е денят следващия след екскурзията ни. Така, аз се качвам в джипа и отивам да го измия. Трябва да го заредя, да го измия и да го върна, така че тръгвам малко по-рано, 9 часа е в момента, за да имам време да отида на автомивка и после да го върна и да се върна да продължа работния си ден. Изчакваме малко да позагрее лекичко и винаги тръгваме напред. И сега тръгваме назад. Хич не ми се разделя с джипа, но трябва. Също така джипа има една екстра, когато настъпите непрекъсната линия и не сте дали мигач, леко ви потреберва волана, да се хванеш в ръце някакси и ти напомня, че реално излизаш от пътя. Много е комфортен, много меко вози. Искам само да кажа за хората, които се чудят, примерно имат бюджет 100 000, примерно, и се чури между Touareg и GL, или примерно и X5 или X6. Има много голяма разлика от автомобилите и не на всеки може да допадне самия тип автомобил. Трябва, ако можете, примерно преди да се насочите към автомобил, да го покарате този автомобил, за да видите дали на вас ви допада, защото много хора искат като Audi или Volkswagen да е по-динамично, да е по-усещащо.
Докато Мерцедеса се за малко по-такива спокойни хора, би го казал, и едно леко забавяне има дори в завиването, в возията. Все едно караш кораб. Не знам дали ме разбирате, сега трябва да търсим бензиностанция OMV, да заредим Max Motion догоре и автомивка, за да я върна чиста колата и да се взема моя стар кошник. Из Михия отивам към Seven Cars. Ето в какво състояние го връщам. Както съм го взел, така да го върна. Измит, зареден догоре и чака новия си собственик. Надявам се този епизод да ви е харесал. Сега отивам да върна ключа и да се взема моя ключ. Опа, звъннах 2 пъти. Здрасти. Звъннах 2 пъти, ама не знаех дали ще звънна. Има обаче един проблем. Какъв? Че не е на мое име. Да, при нотариус трябва да отидем да си го прехвърлим. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.